ще има малко време Ерема Кън да се подготви за финалният си двубой. Ще може да наблюдава своята бъдеща опонентка, която ще бъде една от тези две, които очакваме на ринга. Българката Илияна Гълъбова срещу французойката Марион Монтанари. 29 годишната Гълъбова. Наблюдавахме играта и определено набляга на бокса. Опитва се с силни удари с ръце да прекърши своята опонентка. Вече на ринга Илияна Гълъбова. Концентрирана, съсредоточена изглежда. В очакване сме сега да посрещнем Марион Монтанари от Франция. 172 см на 32 години. Вече с актив от 73 победи. 73 мача. Точно така, 73 победи има тя в своите 81 двубоя. Видяхме нейното много силно оръжие, преден крак, предно йокогири. След това изстрелва изключително бързи комбинации с ръце. Моля вашите аплодисменти за Илияна Гълъбова! В червеният ъгъл от Франция, Марион Монтанари! Победителката от този двубой ще се класира за финала и ще спори за чек от 3000 евро. Референт двубоя ще бъде господин Стив Смогър от щатите. Всичко е готово, начало на първи рунд. Добре размени в началото на този двубой и от двете демонстрират добра работа с ръце. Малък Гълъбова за този преден крак, но Монтанари успява на няколко пъти вече да нанесе точни ритмици. Притежава ръстово предимство пред българката, представителката на Франция. С тези кикове поддържа дистанцията и много умело, виждате, с ръце след това поддържа дистанция с прави удари. Добър хайкик сега. Добра контратака от Гълъбова. Нанесе хубави удари с ръце. И отново този преден крак на Монтанари. Много опасно оръжие в арсенала и постоянно получава инструкции тя от своят треньор. Точен кик сега в областта на черния дроп от Монтанари. Още един кик с ползата с десния крак. Поддържа дистанцията чрез прави удари Монтанари. Не рискува да остане в ударната дистанция на Гълъбова. Знае тя, че Гълъбова удря тежко. Точен лоукик сега актива на Монтанари отново. Киковите са голямо предимство в нейната игра. Още един точен кик. Точно попаднал в ребрата на Гълъбова. Трябва Гълъбова да подобри защитата си срещу тези кикове. Добър завършек сляв десен за Гълъбова. Но трябва да бъде много по-внимателна срещу тези ритмици. Успява да пробие гарда и Монтанари с кикове. Thank you.
3 рунда по 2 минути. Правилник К1 наблюдаваме. Не може да има допълнителен четвърти рунд. Бобоев ще бъде от 3 рунда, след което ще се определи победителката. Освен ако не наблюдаваме матч, завършил чрез нокаут. Начало на втори рунд. Лиана Гълвова срещу Монтанари от Франция. Точно Майгер в актива на Монтанари поредно. Добра контратака от Гълъбова. Успя да нанесе точно попадение в главата на Монтанари. Не успява да влезе в удобната за нея дистанция, където да натисне с тежки крушета и апъркати. Монтанари по всякакъв начин опитва да стои доста далече от Гълъбова. За момента много успешно се справя. В опитите на Гълъбова за скъсяване, Монтанари намира продуктите и пласира добри удари и с ръце. Не разчита само на киковете си. Опит за добра комбинация от Гълъбова с ръце, ляв десен, ляв круши пласира. Този преден кик на Монтанари не е блокиран от Гълъбова и Монтанари съвсем спокойно успява да промози Илиана Гълъбова. Но ето, че този път Гълъбова успя да вкара тежко дясната с ръка в лицето на Монтанари. Добре този път Гълъбова успява спаси. Дали ще има отворяване? Ще има ли отворяване? Ще има ли отворяване сега от рефера? Край на втори рунд. Чакаме сме на третия рунд този двубой. Лиана Гълъбова срещу Монтанари от Франция. Последни 2 минути от този двубой. Ще се реши втората финалистка в турнира Бигър Сбета Гърл Пауър. Тежка атака от Гълъбова с ръце. Добри крушета успява пласира. Ще опита да я причупи с тежки удари. Монтанари е много опитна. Успява да овладява ситуацията. Гълъбова е крайно решена да се пласира за този финал. Много добра контратака с ръце от Гълъбова. Пласира и кик след комбинацията от ръце. Успява по-рязко да скъси в този рунд. Веднага скъсява след кикът на Монтанари. Явно това е получила като инструкции. Добро коляно сега пласира Монтанари. Точно в слънчия след попадна това коляно. Дали ще се отрази на Гълъбова? Още един много точен кик в слънчия след пласира Монтанари. Монтанари с пореден кик. Точно нанесен.
Опитва гълъбова да скъси, да не се получи поредно коляно. Много опит на Монтанари, усеща мача много добре. Ще ги раздели реферът с Могър. Последни скони на двобоя, коя ще наделее. Поредни кикове в активът на Монтанари. И край на двобоя. Край на двобоя. Много успорван двобой наблюдавахме отново. Успорвано точно като за полуфинал. Сега ще очакваме решението на съдиите. Коя ще бъде втората финалистка в този турнир? Раздаде се Иляна Гълъбова, не може да се отрече това. Направи всичко по силите си, за да спечели мача. Демонстрира огромно желание срещу по-опитната и титулована съперничка от Франция. Да видим дали това ще бъде достатъчно, за да спечели двобоя. Явно решението е трудно за страничните съдии, защото се бавят с своите оценки. Ето че вече имаме решение. Ето че Иляна Гълъбова се класира за финала на турнира Bigger's Better Girl Power с 2 на 1 съдийски гласа. Явно втория турн, този нокдаун е наклонил визите в нейна полза. Разочароваме Монтанари. Явно този нокдаун, на който беше отборен на Монтанари, е наклонил визните. И Гълъбова се класира за финала и ще спори за пояса срещу туркинята Ирем Акан. Престижна победа за Иляна Гълъбова срещу именита съперничка. Ще бъде много успорван финал. А преди този финал ще наблюдаваме два мача между мъже. Правилник отново К1. Следи глътка въздух на момичетата, за да могат да съберат финални сили и да определят победителката и носителката на шампионският пояс. Продължим с финалната среща на турнира Girl Power. Както ви очаквам в началото, ще видите и две срещи за мъже. Първата среща ще се проведе по професионалния правилник на Pro Fight 3 рунда по 3 минути, категория до 67 кг. В синият ъгъл Том Узуна! Първият двобой между мъжете тази вечер ще наблюдаваме представителят на Букил от град Варна Том Узунов. Втори професионален двобой за Том Узунов. Ъгълът на Том Узунов ще бъде един от треньорите на клуб Букил, Петър Петров. Тандем с старшинарът на клуба Гарин Димов. Неговият съперник Севдалин Славов от София. Три професионални двубоя има в актива си и трите с победи с нокаут. Ключият треньор на Седанин Славов е Красимир Колев, треньор на спортен клуб Икен София.
приближно да по 3 минути правилник К1, Томо Зунов, Синагъл, Севдалин Славов, червена гъл. Синята гъл от клуб Вокия Уварна е 25 годишният трикратен републикански шампион по Муайтай и двукратен шампион по К1 с лично тегло от 66 кг. Том Зунов! Силна подкрепа за Том Зунов. Червеният гъл от Пикен София е 25-годишният многократен републикански и европейски шампион по Муайтай с статистика от 3 победи, 100 каути и само една загуба. Севдалин Славов! Рефер на двобоя Руско Турмал Вроко. Главен рефер на двобоя ще бъде Руско Турмал. Чакаме сме на гонга за първи раунд. Начало на боя. Има закачка между тези двама състезатели от последния провел се републикански турнир. Добро начало за Том Зунов. Точно удари успява пласира. Изчаква Севдалин Славов. Ето, че нанесе хубав десен прав, последвано с дясно коляно. Точно нанесе в основния сплит. Опитва да бъде по-агресивният Том Зунов. Разбира се, не беше нарочно отправен този нисък удар. Нямаше умисъл в действието на Севдалин Славов със сигурност. Случва се понякога. При това положение се спира времето, дава се възможност на пострадалият боец да се възстанови, след което стартираме отново от двубоя. Спортсперски се поздравява двамата. Добро Майгери сега от Севдалин Славов. Успя да събори Томо Зунов на земята. Хубав лоукик сега. Още един лоукик в актива на Зунов. По-точните удари и повече на брой са в активата на Томо Зунов в първите 2 минути от двубоя. Севдалин Славов демонстрира малко по-изчаквателна тактика. Явно опитва да открие пролуката и да нанесе тежък удар. Това коляно сега в актива на Севдалин Славов. Изключително атрактивно изпълнение с скачащо коляно. Още едно хвърчащо коляно от Севдалин Славов. Атрактивен създател е този млад боец. Демонстрирал го. Че последната минута Севдалин Славов дигна темпото. Нанася точно удари. Успява да избегне много, много класно. Успява да се предпази от ръцете на Томо Зунов. Разчита Томо Зунов на предната ръка, след което пласира точни удари с крака. Край на първи рунд. Добре,
Получават наставления за втори рунд. От своите егли. Том Узумов и Сърдан Славов. Минутката почивка приключва. Приканя реферът Руско Турманов с създателите в центъра на ринга и сме готови за начало на втория рунд. Повтаряме. Три рунда по 3 минути. Правилник К1. Категорията е до 67 кг. Директно се втурва в атака Том Узунов от първият гонг на втори рунд. По-агресивен е Том Узунов в началото на рунда, докато Севдалин Славов отвръща с спокойствие и премерени удари, като това Майгери, което точно нанесе в главата на съперника си. Демонстрира спокойствие и самочувствие с Севдалин Славов, рутинирано действа по ринга. Добро Майгери нанесе. Върна веднага Том Узунов с това флоу-кик. Добро движение от Севдалин Славов. Много умело борави с ръка. Това в десен прав сега в активната Том Узунов. Много изненадващо хвърли тази дясна ръка, която падна точно в целта. Още един десен прав от Том Узунов. Точен десен апрекът. Том Узунов опита да отвърне с коляно Севдалин Славов. Хубав десен прав и от Севдалин Славов сега и той демонстрира, че може да удря хубаво и с ръце. Паднаха в целта тези удари на Севдалин Славов, но бяха с много мощ нанесени. Хубав матч става между тези двама млади бойци. Изключително рязък е Севдалин Славов. Виждате от каква близка дистанция се умява да направи удар с скок и да нанесе коляно. Опит за още на коляно. Добре се справя Том Узунов с тези атрактивни атаки на Севдалин Славов. Успява да ги блокира и да нанесе точни локици. Размяна на хубав ляв прав от двамата. След това и десните бяха точни. Последни 30 секунди на втория рунд от този двубой. Точно коляно сега в активът на Том Узунов. Нямаше много сила, но беше точно отправено в ребрата. Сега точен ляв десен отново от Том Узунов. И край на втори рунд. Край на втори рунд. Интересен двубой наблюдаваме отново в ефирът на B1B Action TV. Виждате най-добрите моменти от стеклят втори рунд. Втори не. Край на почивката. В очакване сме на третия рунд. Последен рунд в този двубой между Том Узунов, Вукил Варна и Севдалин Славов и Кен София. Джан,
хвърлят се и двамата в началото на третия крун, като се наделяват от самото начало на рунда. Търси Томо Зунов с лява ръка през цялото време главата на Сведени Славов и много бързо успява да не се удар с крак в бедрото. След това получава се техническата подготовка за двубоя, специално насочена към този противник. Малко по-пасивен е Севделин Славов, но може би това са последните затише пред буря моменти. Хубав лок сега нанесе Севделин Славов. Много плътен беше този лок в бедрото. Продължава тактиката с Томо Зунов. Лявата ръка да е много активна. Разбива играта по този начин на Севделин Славов, но той отвръща с хубав десен кик. И Майгери в главата. Точно нанесено. Отново точен ляв прав Томо Зунов. Този път Севделин Славов усети лок, кой го блокира и отвърна с тежък такъв. Хубав отклон сега Томо Зунов. Последна минутка на двобоя. Интересен двобой. Мазарят в този матч. Не се спряха двамата състезатели. Добро темпо демонстрират. Това изисква доста подготовка и кондиционна, и силова. Много изхабява един такъв двубой в такова темпо. Проверен. Хубав ляв прав отново от Томо Зунов. Опит за спиринг бефис от Севделин Славов. Отдръпна се на време Томо Зунов. Варненецът демонстрира самочувствие в края на двубоя, настъпва напред, но получи тежко коляно сега в главата. Точно изпълнено коляно от Севделин Славов, последвано от дясно крушет. Тежко поражение. Но Томо Зунов е доказал своята издръжливост не един път. Последни секунди на двубоя и край на този интересен матч. Край на този интересен матч. Да видим кой ще е победителят между Томо Зунов, Вукил Варна и Севделин Славов и Кен София. И заслужените аплодисменти. Интересен матч предоставиха на зрителите. Очакваме да разберем решението на страничните съдии, кой е победителят от този двубой. Дами и господа, вече имаме решение. Победител с 2 на 1 съдийски гласа е състезателят от червеният тегъл Севделин Славов! Победител с 2 на 1 съдийски гласа е състезателят от червения тъгъл Севделин Славов! С 2 на 1 съдийски гласа победител червен ъгъл Севделин Славов